Така, през годината доста се потихме да решаваме задачи. Умувахме, мъдрувахме. Това са работата на 11-ти и 12-ти клас и 10-ти А сега, като видиме. Пътувахме из влака. А с 11-ти и 12-ти клас ходихме и на посещение на банката. А сега Светослава Грозева от 9-ти А клас. Аз ще натисна. Сега една кратка презентация за разпускане. Като се редуват с някакъв факт, нещо интересно по математиката и някакъв виц. И започваме с една теорема. Формула на австралийски учени, като с нея човек може да разбере горе-долу на каква възраст на неговата връзка да стане по-сериозна и да се стигне до брак. За формулата са нужни две числа, като всеки преценява какво да е всяко от числата. N е число, за което трябва да се дадат години, според които за Т бракът е необходимост, а П число, числото, нали, годините, според които за теб бракът вече става и възможност. И се извършва три действия, като се вади П от N, след това полученото се умножава по коефициент 0,368 и с пример, който е даден, П е 25, N е 39, като се извадят, се получава 14 по 0,368, 5,152. И полученото число се добавя към 5 и се получава тази възраст, която в примера е 30 години и около 2 месеца. Сега виц. Внимавайте с гаджета математици. Муци, да знаеш, че скъсах с Иван, но защо ви бяхте перфектната двойка? Еми, обадих му се вчера и той ми каза, че е в леглото и води двете известни. Отдаденост към висшата математика. Професор, пита студент, какво е отношението към висшата математика? Ами, това е една нещастна любов. Какво имате в предвид? Аз си обичам, тя не ми се отдава. Коя е идеалната двойка? Поредно проучване, която е свързана също така с един сайт за познанства. Това е една цяла математика, върху която работят много математици, много учени. Според тях мъжът трябва да е по-възрастен с 5 години, а жената трябва да е по-образована. Като от едно проучване, което е направено, от 70% от двойките, които са били на него, са за тях има по-подходящи партньори, с които развода едва ли ще връзката им ще завърши с развод. И покрай това нещо е направен и един тест, който обхваща 30 черти от характера на човек. Този тест е направен върху 136 правила и потребителите го правят във въпросния сайт и системата ги свързва с други потребители, на които чертите подхождат на въпросния потребител, който е направил теста. И така, да. Сега пак следва виц. Жените, мъжете и тяхните комбинации, две системи. Мъжът яде, спи и изкарва пари. Една маймуна яде и спи. От второто го изваждаме от първото и получава, че един мъж минус маймуна яде, спи плюс изкарва пари, минус яде, минус спи. След като унищожим
и прехвърли маймуната, се оказва, че мъж, който не изкарва пари, е маймуна. Сега жената, тя спи, яде и харчи пари, а маймуната яде и спи. Изваждаме ги, жена минус маймуна, яде, спи, минус яде, минус спи, изкарва пари, съкръщават се и се получава, че жена, която не харчи пари, е маймун. Когато съберем двете уравнения, пък получаваме, че мъж и жена са равни на маймуна, която харчи пари, маймуна, която изкарва пари, а харченето на пари и изкарването са противоположни и се получава, че мъжът и жената са равни на две маймуни. Мъжът има правото да си мълчи. Според американски учен, в една връзка позитивността у единия влияе върху отношението на другия към връзката, като по принцип отношението между негативните емоции и положителните е 1 към 5. Когато обаче има някакви проблеми във връзката, те спадат към 1 към 1. И заключението е, че всеки един трябва да внася позитивни неща във връзката, за да има равновесие. Любовта е била винаги ще бъде една сложна задача, обаче се заслужава да бъде решена. Според канадски учени, двойките в напреднала възраст се разбират много по-добре и има по-големи симпатии един към друг. И последен виц за Иванчо. Половината на цялата е неизвестна. Учител решил да се пошегува със своите ученици и казва: ученици, който реши следната задача, ще има шестица. Пътува в самолет на 600 метра височина, с 565 км в час. Има 2100 кг багаж, 5 стюардеси, 2 пилоти. На колко години са? Настъпила огромна тишина, докато Иванчо, доста отекчено, отговорил на 44. Учителът много се е очудил, защото действително бил на толкова години. Ама как така разбра Иванчо? Еми, имам брат, който е на 22 и е полуидиот. И това.